Добро утро, вие сте с Healthy Morning. Благодаря, че отново избрахте моята компания и тази на Code Health, единствената здравна телевизия у нас. Днес ще ви срещна с една много позитивна и много амбициозна млада дама. Тя твърди, че лошите хранителни навици са нещо, с което човек може да се справи и е вдъхновение за доста хора, защото самата тя дава този пример. Нея, предизвикателствата не я плашат. Представям ви Жасмина Гевезиева. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно да съм тук тази сутрин, да си пия кафето с вас. В случая водата и ще се радвам да си поговорим за каквото решите по здравословна тематика. Много благодаря, че сте на гости днес при нас. Ще кажа на зрителите още в началото, че ние се познаваме от доста години, защото сме колежки от факултета по журналистика в Софийския университет, така че днес разговорът ще премине на ти. Жаси, отново благодаря, че си тук. Страхотни успехи постигаш в последните години. Наистина много се радвам за това, но нека да започнем в началото с проблема, който ти имаш години наред. Може би много хора около теб не разбират за него. Говориш за едно състояние на пристрастяване към нездравословната храна. Всъщност при теб как започна това? Кога разбра, че твоите симптоми съвпадат с така наречената хиперфагия? Нали така се нарича? Точно така, да. Всъщност самото състояние при мен е било много дълги години. От 15 годишна възраст неосъзнато. Истината е, че разбрах едва преди около 4 години, мисля, че вече стана, че аз съм имала симптомите на това състояние, тъй като от много малка, предполагам и в университета си забелязвала, се интересувах от фитнес, от хранене, правих едни флуктуации в теглото, ако си спомняш съответно. И много се интересувах от научно обосновани методики в натуралния бодибилдинг и бях попаднала случайно в една публикация, където ми попадна тази дума, която е много непозната, съответно веднага гугълнах. Видях симптомите и всъщност видях, че съм прекалено познати и оттам нататък вече започнах да робя в самото състояние. Ти къде откри определението на тази дума? В един конкретен блог беше за натурален бодибилдинг, тъй като аз в последствие се сертифицирах именно по тази тематика съответно за научно обосновани методики за хранене, за тренировки като цяло и съм наблизала повече в дълбочина. И вече в последствие започнах да търся решение на този проблем. Съответно съм ходила и на групови терапии, ходила съм на събрание на психолози по темата като цяло, както и на работа с психолози. Така че съм пробвала отъпканите методи, така да кажем. При мен това толкова не сработи, тъй като има различни методики за това как да се пребориш със състоянието, което включва и фамилна терапия, когнитивно-поведенческа терапия, това да минеш много назад във времето, съответно как си се справил. Това не беше при мен работещия вариант, при мен работи осъзнатостта. Съответно се сертифицирах и в Habits Academy, което е академия за изграждане на навици. Съответно съм минала този път, който е в ученето на поведение, как да променяш поведение. Така че съм вложила малко повече усилия и старание от себе си за това да се опитам с проби и грешки самичка да се справя с това. Това, което работи не само при мен, но и при други хора, е наистина да се спреш и да осъзнаеш къде си, като за това и отварям една скоба. Дълбокото дишане наистина много помага. И въобще медитацията, тъй като когато седиш дълбоко, се активира префронталния кортекс, което е частта от мозъка зад очите, която отговаря за вземането на осъзнати решения. И това го четох в една книга на една станфордска професорка, която обучава по воля, по принцип, така че дотам съм стигнала в такава дълбочина. Много си напреднала. Наистина си много напреднала. Аз пак ще кажа, не съм забелязала в университета да имаш чак такива флуктуации в теглото. Може би отстрани не винаги си личи. Тоест, околните не винаги могат да забележат какво се случва в теб, какво усещаш, какво си мислиш, какво чувстваш. Хиперфагията хранително разстройство ли е? Хиперфагията е симптом на хранителни разстройства, на най-популярните, както на binge eating disorder, така и на булимия, на анорексия. Всъщност хиперфагията това е прекомерно преяждане, което е неосъзнато и съответно в много кратки срокове много големи количества храна биват поети. А като казваме нездравословна храна, вредна храна, това е единствено junk food ли е?
Абсолютно всякаква храна. Наистина, когато се изпаднем в това състояние, то се нарича епизод и отваряш хладилника и каквото има вътре. Няма колко продължава един такъв епизод или е индивидуално, в зависимост от човека? Индивидуално е, мисля, че рекорда, който съм осъзната на следващия ден, съответно съм проследявала, е бил 7000 калории за един ден. 7000 калории в рамките на един ден? Да, от моя страна, да. Добре, но тези епизоди по един ден ли продължават? По няколко часа или едно хранене, пък вечерта вече не ти се яде толкова? Различно. Епизод е за достатъчно кратко време, примерно в рамките на 2 часа, да изядеш цялото си хранене за деня и над това. И след това, съответно, зависимо от това как се чувстваш, дори да си с подут стомах, просто защото продължаваш да си депресиран, продължаваш да си ровичкаш в дупчицата, продължаваш да ядеш. Така че в един момент просто губиш представа за света. Знам, че хранителните разстройства са на базата на емоции, на някакво депресивно състояние, нещо, което човек е преживял. И обикновено се казва, че за това трябва да се започне първо с психология, с това да анализираш себе си и чак тогава се стига до храненето, като израз на някаква вътрешна нестабилност или притеснение при теб. Така ли? Това е вярно, да. Винаги има емоционално състояние, емоционален дистрес, но също така вярно, че това е комплексно състояние. И истината е, че когато говорим за хранителни разстройства, са необходими двама специалиста. Един е диетолог, който е с медицинско образование, и втория човек е специалист по психично здраве, който може да е психолог, психотерапевт или психиатър. Така че това е комплексно третиране и именно факта, че става дума за храна, нещо, което, без което не можем абсолютно всеки ден, е много тънка границата и е много трудно да се преодолее такъв тип състояние, просто защото не е алкохол или наркотици, да кажеш не, не ги пипай повече, това е вредно за теб. Ти трябва да се справиш и трябва да намериш баланс, за да можеш изобщо да оцелееш. И това е много трудно. Откри ли причината за твоето състояние? Причината при мен е било до голяма степен ниско самочувствие във времето, за това, че постоянно съм се поставила наистина на високи цели, които не винаги съм успявала да изпълня. Така че по-скоро става дума за себевъзприятие, не толкова как другите са ме възприемали, колкото аз самата, разочарование от самата мен. Така че са по-скоро крайни състояния емоционални, които аз трябва да си изконтролирам във времето. Бих казала, че това, което на мен ми е помогнало последните 2 години особено, това е стоицизма, като така направление в философията, и в момента съм изключително голям фен именно на това течение, което от преди 2000 години, като оперативна система за справяне с високостресови ситуации в модерния свят. Можеш ли да разпознаеш отстрани симптомите на хиперфагия? Да. Лесно. Колко време ти трябва да прекараш с един човек, за да видиш, че той системно преяжда с нездравословна храна? Трябва ме да го разпитам за 10 минути като цяло. Доста, те са доста ясни, са описани в различни наръчници, както американски, така и европейски, специално за ментални състояния, така че симптомите са ясни. Въпросът е човек отсреща да е осъзнат самия той. За да знае, че има този проблем. Да, за да може първо да потърси помощ, второ да знае, че наистина границата къде е и каква е. Защото има много голяма разлика между това да просто да преяждаш невинно, защото си лаком. И това се вижда от въпросниците, тъй като примерно аз работя с клиенти по темата, съответно си изпращат въпросници. Но едно е да преяждаш, защото си лаком, друго е да преяждаш, защото се опитваш да потиснеш дадени емоции. И тук е важно да се хване рутината на съответния човек и точно кога се случва. Дали се случва вечер, когато има съответно по-малко ментална енергия, когато изморени, просто храната е нещо, с което да си почине от дългия ден и по този начин да се почувства по-добре, този бърз източник на допамин, на така хубави състояния, на положителни емоции. Дали съответно е причинено заради раздяла, имам такъв случай съответно в момента и съм препратила към психолог по темата. Дамата се разделила с приятеля си преди около месец някъде, не го приема добре. Съответно тук даже не говорим за връзка с храната толкова, колко като с това да потиснеш дадени неприятни емоции с храната. Храната просто е най-лесният начин това да го направиш и най-бързият начин, особено сладката храна, си доставиш тези положителни емоции. Тъй като когато говорим за сладка храна, всъщност е
стимулират центровете на удоволствие в мозъка и това е основната причина ние да търсим високо мазнина или съответно високо въглехидратна храна. Как са ми да направим разграничението дали ни се яде, защото сме лакоми или защото имаме такъв проблем и сме пристрастени към храната? Това, което може да се направи, е една много проста схема от 4 колони, която представлява кога, къде, какво, как съм се чувствал, съответно. И когато ние сме изпаднали в конкретен епизод, така да го кажем, просто да си го опишем. И това страшно много помага просто да видим черно на бяло ние най-малкото как сме се чувствали. Защото ако ние сме се чувствали добре след тази храна, ако не се чувстваме гузни, всичко окей. Бях изненадана да науча, че според някои медицински данни, хората, които страдат от хиперфагия, са дори повече, отколкото страдащите от булимия. Какви са твоите впечатления, ако тези данни са верни, за разпространението на този проблем? Тук трябва да се направи едно разграничение, че хиперфагията на много места е представена като симптом всъщност. Тоест такова системно преяждане, което е симптом на булимия или симптом на системни преяждания, binge eating disorder. Дадено при булимията, нали, има изхвърляне след това. Тя всъщност с това се характеризира, а при хиперфагията няма такова нещо. Има просто разлика между това, че някои хора приемат хиперфагията като симптом на булимията. Тоест имаме това преяждане, изхвърлянето вече го прави булимия и си има чистия binge eating disorder, където това го няма. По отношение на данните не мога да коментирам честно казано, тъй като специално за България, примерно, няма конкретни изследвания колко са хората, които са заболели от анорексия, от булимия, от съответно системни преяждания. Една от причините в това да го няма, че самите хора не си признават. И една от причините да не си признават е, че дори те не знаят, че имат такива състояния. И затова много се радвам всъщност, че говорим по тази тема в момента, именно за да се вдигне познаваемостта, за да може, ако човек от среща изобщо има подобни симптоми, най-малкото да потърси помощ. Медицинска. Много ли са онези, които знаят, осъзнали са го, но се притесняват да си признаят и да говорят със специалисти? Да. Всъщност не знам колко са много, тъй като за наистина някои хора не го осъзнават и едва през последните 2 години, когато започнах по-широко да говоря по темата, са ми писали страшно много хора, които да кажат: «Вау, аз се припознай в твоята история, имам същите симптоми, много се радвам, че някой говори открито по темата». Но е вече вярно, че тези, които са го осъзнали, са много, които не си казват. Било то на приятеля, било то на родителите, просто не си признават, а тези, които си признали, съм чувала като обратна връзка, че съм казвали ти се легавиш, това е въпрос на воля, стегни се. Ти когато го осъзна, признали си на най-близките си хора? Или ти отне някакво време? Много време отне. Много време отне. Не срещнах разбиране от тогавашния ми приятел. Не срещнах разбиране съответно. Трябваше му поне 1 година, за да свикне с мисълта, че аз не се легавя. Това е сериозен проблем. След което той започна сам да разпознава състоянието, сам да вижда в очите ми едно така дивашко гледане съответно, когато видя храна. Така че той сам знаеше, че вече говорим за един по-сериозен проблем, а не просто легавня. Моите родители, примерно, те научиха 2 месеца преди аз да го обявя изобщо публично в националното пространство. Да, но ако ти не живееш постоянно с тях, е нормално те да имат по-малко наблюдение върху ежедневният ти стил на живот и начин на хранене. Това е вярно. Това, което бих искал да кажа, е, че когато говорим за хранителни разстройства, един от основните симптоми всъщност е, че хората са свикнали да се крият храната, много често ядат сами. Преяждат сами по-скоро. И всъщност, както аз, така и много хора, с които съм разговаряла, сме станали специалисти във времето в това да си крием опаковките една в друга, съответно да слага опаковката най-отдолу в кошчето, така че да не се вижда колко много ние сме изяли. Липсва ли социализацията, когато имаш такъв проблем? Абсолютно да. Защото когато се разбереш с приятели да излезете да хапнете, да вечеряте или да обядвате, предполагам, че това те притеснява. Да, и всъщност това, което се е случвало, е, че благодарение на това състояние неведнъж съм губила връзки, както лични връзки, чисто така емоционални, така и с приятели, и всъщност аз не излизах
с хора в един момент. Аз не исках да се храня навън сред хора, не исках да ме вижда да се храня, не исках да поем тези излишни калории. Една от причините всъщност да не искам да се храня тогава сред хора беше, че се чувстваш притеснен какво ще стане, какво ще ти сервират, как ще го приготвя това, колко калории ще е. Съответно, това за мен беше натоварващо и просто предпочитах изобщо да не излизам. Или съм преяла същия ден или предишния ден и съм толкова подута, че изобщо не искам да виждам хора. След малко продължаваме, трябва да направим кратка пауза. Как ти преодоляваш този проблем и какви са съветите ти към хората, които се припознаха в тази част, във всичко, което разказа, само след секунди. След малко Healthy Morning продължава, така че не пропускайте, останете с нас. Healthy Morning продължава. Жасмина Гивези в студиото за проблема хиперфагия и за това как се справя с него. Жаси, стигнахме до момента, в който ни разказваше за липсата на социализация и за това как си се лишила дори от някои приятелства и контакти, просто защото не си искала да излизаш с хората, да те виждат как се храниш или по-скоро ти да виждаш храна. Точно така, да. Как се чувстваше, когато пред теб стои, например, една трапеза? Две състояния, всъщност три състояния. Основното беше, че първоначално се чудиш колко да ядеш, какво да ядеш, дали да ядеш, дали си само на салата, дали да си само на вода, съответно дали си гладен изобщо. И всъщност основното притеснение е, и това го споделят и много хора, които имат това състояние, така че мога да кажа от името на тази група хора, че с малко не мога, ама ще изям цялото, съответно. Тоест не може малко. Не може да издеш едно парче торта, ще издеш цялата торта. Не може да си хапна съответно едно панирано сиренце, ще изям цялата порция. Просто трябва да е цялото да се умете. Така че тук има една вътрешна борба, която се случва, когато си сред хора. Точно колко да изядеш или по-скоро дали да започнеш, защото ако започнеш, няма да спреш. Това е основното. Кога и как пое по пътя на спорта, защото ще разкажем за успехите ти и това ли те спаси? Със спорт се занимавам от много малка, непрофесионално, абсолютно така за кондиция, за форма. От 14 годишна съм в фитнес залата, така че винаги нещо съм тренирала. Имала съм някакви периоди на спиране за някой друг месец, но като цяло винаги съм била активна. Това, което мен ме спаси по-скоро, е било комбинация от няколко неща. Първото, което е, както споменах, тази осъзнатост, че има проблем и че трябва да се работи по този проблем. Като между другото съм гледала и видеа на един невробиолог, който именно работи в частността с невропластичност. Невропластичността, това е способността на мозъка изобщо да се променя, да се променя поведението, което е доста по-трудно след 25 годишна възраст, при децата много лесно. Те са много пластични така. Та, всъщност това, което той казваше, че за да има промяна на поведение, която е възможна на всяка възраст, трябва да има фокус, усилия и време. Тези три съответно фактора, като когато говорим за време, не говорим да мине една година и нищо не сме свършили през този период, а да има повторяемост на съответното поведение. Колкото по-често имаш тази повторяемост, толкова повече се изграждат взаимовръзки в мозъка и се закодира това ново поведение. Така че това си е доказано, работи и да, промяната е възможна. Това е така положителната новина. Така че в случая това, което беше основното е, че наистина имаше много осъзнат фокус за работа. Да, правила съм грешки, постоянно съм правила грешки, но си казваш, окей, тук хващам рутината, значи прияждам сутрин като отида примерно към офиса и минавам през еди коя се пекарна, където примерно ми мирише на еди каква си кифличка, която ми напомня на еди какво си. Примерно. Тоест това се хваща. И съответно каква би била промяната, просто да не минавам от този път, да мина от другата пряка. Примерно. Но тук говорим за една осъзната работа, това да се промени дано поведение. Другото, което е много важно, не трябва да се стои гладен. И всъщност това, което се препоръчва като начин на хранене, е гъвкавото хранене. Защото когато говорим за хранителни разстройства, много често се забелязва именно бяло-черното мислене за храни. Има едни храни, които са вредни, едни, които са полезни. Съответно, това няма да го ям изобщо до края на живота си. Само това ще ям, но
съответно може да е в по-големи количества. И няма много добро разбиране къде точно е границата между полезно и вредно. Храната е просто храна. И тя има своите макро- и микронутриентни стойности, има своите полезни свойства, но трябва да бъде балансирана. И тук гъвкавата диета е изключително полезна. И това да се знае колко трябва да приемаш за твоите съответно цели, било то отслабване, напълняване или поддържане, колко да приемаш, храната срещу тебе какво ти дава и просто да си прецениш тя сега полезна ли ти е, това ли е за тебе, това ли искаш в момента, как да го съчетаеш, т.е. да имаме тези основни базисни познания по хранене и това какво всъщност ни дава конкретната храна от среща. Да, и със сигурност предполагам да не си набавиш 7000 калории на ден. Това със сигурност. Да. Доказваш на себе си и на хората, които те познават, че промяната е възможна, защото ставаш двукратен републикански шампион по силов трибой през 2019 година в категория до 52 кг. И предполагам, ще ни кажеш, че това не е единственият ти спортен успех, защото от началото на предаването виждаме страшно много твои снимки, особено в фитнес залата, тренирайки. Каква беше целта ти? Целта беше именно да се разбере повече за това състояние и затова много държах да стана шампионка. И наистина доста се постарах за много кратко време да направя много голям прогрес, натурално, чисто силов прогрес. Като тук това, което помогна, освен наистина много, много воля се вкара. Аз имам моменти, в които съм се чувала дали мога да продължа изобщо, дали това ще го издържа като подготовка, но просто съм си мислила, има едни хора, които просто трябва да разберат, че има един конкретен проблем. Ако не стана шампионка, това няма да се случи. Съответно, това ми е било така висшата цел, една по-голяма мотивация да се постарая малко повече. Другия спорт, в който съм се явявала, както е тази снимка, това е съответно бикини фитнес и това, което се случи, е, че през есента на 2019 година се постави спортен прецедент, който беше две различни състезания, силов трибой и бодибилдинг, бикини фитнес, в две различни категории, тези двете, с две седмици разлика. В едното се търси абсолютна сила, съответно клякаш с пиара ми, съответно най-добрите ми резултати, клякам с 100 кг, мъртвата ми тяга е 110 кг, лежанката ми е 60 кг. Това два пъти твоето тегло, да, със сигурност. Да. Съответно, тук се търси сила, абсолютна сила. И всъщност исках така да има метафора между сила на духа и сила на тялото. Това се получи. Така, обичам метафора, журналистика съм учила. Естествено, няма как. И две седмици по-късно се явих съответно на бодибилдинг, където се търси вече визия, естетика, перфектните форми, като тук това, което исках да постигна, беше, че буквално и за себе си да си преодолея страховете, тъй като е имало случаи, в които няколко години подред аз съм от Варна, не съм ходила на плаж, защото съм се срамувала от тялото си. А в случая желанието ми беше да се явя пред най-критичното жури на България по отношение на тела, съответно, да представиш ни перфектни форми и аз се чувствам окей с това да съм конкурентна. И станах предпоследна. Дори не бях последна. Кой ти помогна в това начинание? Имах двама треньори. Единият съответно беше специализиран в трибой, другия беше специализиран в бодибилдинг, така че те сигурно бяха много полезни. Моя приятел много ме подкрепеше през цялото време. И вече самите хора, тъй като тогава вече се знаеш за така в каква посока съм тръгнала и бях направила обещанието за тези спортове, въобще за това, което направих, го бях направила публично. И аз през цялото време на подготовката съм споделила на хората докъде съм, ще успея ли, няма ли да успея, съответно как върви, преяждам ли, не преяждам ли, не бях преяждала по време на цялата подготовка, което е доста странно дори за хора, които са в подготовка, защото тук говорим за много, много енергия, която се хвърля. Тренирах 7 пъти в седмицата, защото 6 дни бях по бодибилдинг протокол и 7-я ден, съответно, когато трябва да си почивам, тренирах клек, лежанка, тяга, за да си спомня изобщо техниката и да не загубя силата, така че не си почивах изобщо, което въобще не е полезно, не го правете това вкъщи. И всъщност през цялото време съм споделял на хората, имах тази обратна връзка и обратна енергия и се получи така много приличен резултат. Обратната връзка и това, че със сигурност си помогнала на много хора след своите постижения, това ли ти е най-голямата победа?
това ми напълни сърцето. Това ми напълни сърцето и всъщност ми показа, че така посоката, в която съм тръгнала на живота си, е правилно, защото аз преди това съм работила в корпорация, която беше медийна корпорация, съответно там едни цифри с рекомендатели се занимавам, едни милиони се въртят като цяло. Тоест работи се по много големи проекти, които сами по себе си би трябвало да са вдъхновяващи, но мен това не ме вдъхновяваше. Това, което ме вдъхновява, е наистина да видя промяна от среща и да хората да осъзнаят колко са силни, да видят потенциала си, да развият потенциала си и просто да си подобрят качеството на живота. Мен това ме прави щастлива и вярвам, че съм на правия път, така за да живееш щастливо, така да кажа. Сега на какъв етап можеш да кажеш, че си? Случва ли ти се да преяждаш? Как общуваш с хората, които се обръщат към теб? Сега ще разкажем и за твоята собствена марка. За преяждане от лакомия, не точно да. Преяждане, нали, смисъл хапвам си повече, но това е осъзнато, така че нямам някакви чувства негативни по отношение на храната, много наясно съм вече коя храна какво ми дава, аз си сертифицирах от две академии, в момента съм в трета академия, т.е. като бия дана на храна, гордо мога да се представя какво ми дава и как да я съчетая. Работя с треньори, също така доста добре, работила съм с треньори от Естония, с треньор от Украина, в момента съм с треньор българин. Т.е. видяла съм различни школи, така да кажа. Така че с храната нямам проблем, даже създавам храна и беше много смешно, когато започнах правим протеинови бомбони, първите на българския пазар изобщо, и когато изобщо започнах с идеята да правя протеинови бомбони, което беше преди 11 месеца, моят приятел, който естествено знае за моето състояние от преди това, беше много притеснен. Той беше казал: Жасмина, ти никога не трябва да се занимаваш с храна, това ти е просто желанието да си натъпчеш съответно шкафа с храна и да ядеш бомбони по цял ден. Той това си мисли, че искам да свърша, това да ми е извинение, това да тъпча бомбони по цял ден. Това изобщо не е вярно, особено сега 11 месеца по-късно. Ли го в противното вече? Убеди го в противното, много е горд с мен, той в момента ми е най-големия фен, както и на самите бомбони. Първи ги пробва съответно всякакви следващи вкусове. Нещата се развиват добре, но реално това си е бизнес, който буквално си има моменти, в които ти изпива цялата енергия и не се прави заради това, че е храна. Напротив, аз това му обяснявах и това е вярно, че причината да се създава в случая сладко, което е фит сладко, максимално мислено за това да си хапваш сладко без огрезение и да е подходящо за твоята форма, това са протеинови бомбони без добавена захар, с добавени фибри за засищащ ефект. Именно идеята за тях е дошла от това, че аз съм имала конкретни проблеми. Хората, с които съм си говорила, са имали същите проблеми и проблема с сладкото е огромен. И буквално страшно много, особено жени, отказват изобщо сладкото. Това им е забранена храна, така се анатемосва, за да поддържа добра форма. Да отслабнат. Точно така. И исках да направя точно обратното, сладко, което можеш да си хапваш по време на диета. Да. Защото преди да влезем в студиото и да започнем разговор, аз опитах един от твоите бомбони. Те наистина са много вкусни, много сладки. Как се получава? Какви са съставките? Съставките са основните какаово масло, протеин, който е оризов и граков протеин във веган версията, която е в съотношение 80:20 за пълен аминокиселен профил. И затова е мислено. Или, съответно, има млечна версия, която е казеин. Бавно усвоим млечен протеин е това. Отново за засищащ ефект. И, съответно, сладкото идва от форми, които са с естествена сладост. Затова казвам, че са без добавена захар. Има захар, но от форми. Те са богати на фибри, съответно са с нисък гликемичен индекс и не вдигат бързо кръвната захар. Това е важно. И еритритол, което е подсладител с 0 калории. Това са основите, има съответно добавени фибри, инулино цикория, самият вкус е на българска роза, използва се есенция роза и махлеб. Махлебът е семка от костилка на специален вид череша, ориенталска, която се казва махлебка. И всъщност цялостната идея, специално на бомбоните, тъй като искам да правим други продукти, е да съчетаем традиционни български вкусове, както в случая първия розата, по екзотичен начин. И затова сме използвали махлеба и се получава тази рецепта, която е уникална и вече в Патентно ведомство на Република България с полезен модел за уникалност. По колко такива райски бомбончета може да си хапвам на ден, ако искаме да останем във форма? Ти, например, по колко хапваш?
Всъщност без никакъв проблем си хапвам една кутийка, която е по 4 бонбона. 4 бонбона, да, те са с 20% по-малко калории спрямо на средния шоколадов бонбон, с 59 калории са. Истината е, че тук отговорът би бил за всеки индивидуално, тъй като всеки човек има различни калорийни и нутриентни нужди и за един мъж 100 кг може да си изяде и цяла кутия от бомбонира 16 бонбона, няма да му е проблем. За една жена може би не толкова. Имала съм клиентки, между другото, които са работили с треньор, друг треньор мъж, съответно, и буквално те са желали тези бомбони да са им част от диетата. И съответно треньора ми е казвал, изпрати ми калорийните стойности, ще ги вкарам, и те си хапвали в диетата им е било 3-4 бомбона на ден. Така че средна жена 3-4 бомбона на ден, т.е. една кутийка е идеална. Без проблем. Да. Каква е технологията на създаването на бомбоните? Това са първите производствени, всъщност. Има различни варианти, които са правени на ръка и са в пекарни. Ние сме първите, които сме правени производствено. Работим производство, което се намира в Пловдив. Всъщност технологията е с няколко машини. Едната е машина за бомбони, съответно. Има много малко в България, беше ни страшно трудно да намерим. Горе-долу са около 3-4 места, където могат да бъдат направени. Правим тестове и на други места, съответно, където просто не излиза в кръгла форма. Така че много зависи от това каква е машината. Споделя се ни, тъй като имаме доста ментори, които са от бранша, да търсим и варианти за извън България, за Сърбия. Пробвали сме също така при испанци, но там съответно цената с транспорта, нали, не излизаше. Така че по-скоро тук машината е проблем и другото, което е проблем, е самия протеин. И това е една от причините да няма протеинови бомбони. Правихме доста опити. И всъщност първите ни опити бяха неуспешни, като ние буквално сме изгаряли мотор на машина, за това, че се кристализира какаовото масло, протеина става сух и не излиза от машината съответно. И просто в един момент стана една такава тапа и просто изгорихме мотора. И две седмици нямаше машина, по наша вина. Така че тук технологията е трудна и истината е, че има едно голямо наместване на съотношенията, за да може изобщо сместа да излезе през машина, така да го кажем. Но се случиха нещата и сега работим вече по втори вкус. По втори? Да. Ще ни зададеш ли какъв ще е този вкус? В момента правим фокус групите, така че няма да го издам, добре. Но със сигурност е в сферата на българска съставка с нетрадиционна екзотична съставка. Много ти благодаря за интересния разговор и със сигурност сме били полезни на доста от нашите зрители. За съжаление, трябва да приключим, но си оставих доста въпроси за следващия път и се надявам да представиш при нас следващия вкус на бомбоните си. С най-голямо удоволствие. Много успех ти пожелавам, Жасин. И от тук нататък да продължаваш да трупаш последователи, на които да помагаш. Благодаря. Жасмина Гевезиева беше мой гост. Благодаря ви, че отново избрахте Healthy Morning и Код Health TV. Аз съм Неда Василева. За да сте в крак с всичко ново, свързано с здравето и здравословния начин на живот, абонирайте се за нашия канал в YouTube, като натиснете камбанката.